метро от вторник ли сме? От вторник. Днеска ще обиколим в Копер. Нали така скажеш? Копер, да. Има страшен вятър. Даже може и събия. Много ураганен, но това няма да ни спре. Църквата, която вчера бяхме посетили, се казва, понеже не можахме да намерим, написахме в интернет и я намерихме, Света море или море, не знам как се произнася точно, но много е стара, църква през 1547. Да. И беше, и стените са в бяло, в знак на един гълъб, бял гълъб, който донесъл маслинова клонка. И много интересна е историята. Опа, звънят. Леко прекъсване имах. От спирито ми звъняха, няма значение. Това е друга тема. И така, отиваме в Копер. Разказах ви за църквата, много е интересна. Не можахме да влезем, но ще влезем. Нали? Да. Ще влезем и не знам дали ще мога да ви снимам. Просто е католическа, но въпреки това трябва да влезем. Колкото е католическа. Църква искам да вляза. И така. Интересна е историята. И за знак на благодарност за този гълъб са сложили статуйка на гълъб, но ние не можахме да я видим. Аз поне не я видях, но другия път като отида пак ще снимам. Да оглеждам за гълъб. Така, отиваме в Копер. Кажи нещо. Ето камбанинарията на Словения. Часовник на кола. Това е използвана от римляните, а в последствие като камбанинария вече е използвана. Тук предполагам, че е само. Това е една от най-старите камбани. Май пише, че може да се влиза, сега ще видим дали може. Аз ще влизам. Влизам. И сме. Аз съм силна. И влизам. Как се чуват гълъбите и вятъра? Нещо е. Явно е така било едно време. До център за връзка с Венеция, да. Айде, давай. Качвам.
А? Да. А? Стария град на Резон. Как? Къде? На Тюи. Сега има предпазно такова. Да не падне човек. Измислям добре. А? Добре, да. 150 такова пише там. Да. Май нещо бъдеш. Купше. Ами аз като бъдам 108. Ето стоят на таблале. На следващото. Даваме народ. Между другото билета беше 5 евро редовен, 4 лева студентския. А в 4 лева викам 5 евро редовен, 4 евро студентски. 3 евро за деца. Тук нещо интересно има. Ще е паднало. Ще вдигна съответно. Механизъм на това часовника, бе? Нали? Виж как надолу. Господ не вика. Няма да го изпусна. Държа го здраво. Прозорците са обградени в решетка. С решетки. Не можеш да разгледаш, да видиш много добре. Гълбите, ли? Те се чуват. Оле, колко още стълбели има, бе? Майко мила. Аз искам да видя с камбана, ама дали ще има. Прослутата камбана. Ето има нещо. Падна от вятъра. Няма камбана. Ако знаете колко вятър има тук. Обаче скачинах и може да ги куваш. Оле, ама каква гледка. Гледката е една. Там ли отиде горе? Мале, ужас! Вятър, тук няма вятър тук. Що може ли тук? Мале,
Вижте. Над камбаните. Ако почнат... Ох! Така ще да кажа, ако почнат да звънят. Направо ушите ми прокънтяха. Мале! Красота! Заслужаваше се изкачването. Това е най-старата камбана. Това е отличено от другите. Те са грамадни направо, но те извъннаха, плашиха малко. Така че вятъра слизаме, че умираме. А продължаваме с този дворец. Как беше бе? Преториански дворец бил най-важният в Копер. Най-знаменитият. Посещава се сегашно. И входната такса пише в интернет, че 3 евро, сега ще видим колко е. Ще влезе на рад? Как се? След вятъра. Духам. Ох, не знам, косата ми е много добре. Ама влизам. Символ козата. Не можахме да го пустим, защото е с екскурзовод и не допуснаха. Имал група в 3 часа, но била пълна. И за утре, обаче утре няма как. Че можем да пием път. Сега не знам да решим. Някаква чешма трябва да намерим. Гледах в интернета. Да, може да е чешмата. Сега ще видим какво ще е. Китайски. И така. Искам само да забележите. Как са направили кошовете за мен. Да, чапаци. И пълнят запал. Аз съм толкова впечатлена за кошовете за мен, че просто няма на къде.
идеал там някъде. Търсим чешмата, да видим дали ще я намерим. Е това нещо да гледаме. Това да поредна част. Жалко, че не можахме да влезем. Кога ще влезем пак? Пак ще влезем. Ужасен е вятъра. Да се ходи площад, така да площад. Ето беше хубаво. Красота. Красиво. Как такива малки улички. Depois na аптека. А? Да, бижутерики, неща, азиатски неща, бразилски само. Почва да валя. За да бърза. Але как звънна, как сма стресна, брал всичко ми изпочи. Направо като това. Като такова, като си поруки. Да, насам най-виж. Даваме насам. А може би и насам, И ги даваме тук пък, ако се изгубим, имаме го записано. Колко е красиво! Къде не можеш да ме страхнеш? То градино! Как се влиза? От тук ли се влиза? Няма да видим. Влиза се, да. Я вижте. Красота! Май беше най-старото фонтанче. Извора на града. Него са пие, да? Ще това такова има. Да пием. Ще ме наштракаш, не? Ще ме има нищо. Портата, да, от тук трябваше да почнем. От тук по принцип започва, дали ако искате да разглеждате. Не като нас отзад напред, като от дупе до глава. Айде. Ние в България имаме черници, а тук имат маслини. Това е маслини, човек. Може да взимай до салатата. Гледай.
Славко помисли за грозде. Това е площад Карпач. Колко е цветен. Има и фонтанче. Дали може да се пие водата? Не ми изглежда за питейна, ама не знам. Каква статуя? Якова. Красота. Може да си пиеш кафенцето. Яки столчета. Тези цветници са много яки. О, там има нещо. Я не знам какво е ти. Таверна. Ще да кажа, няма на английски. И какво пише? Построена под венецианско робство, това. Така ли? Тук явно концерти правят. Като пазар. Това е като пазар на време. А сега ще правят концерти. Копъра сега. Копъра. Личане на копър. Зелено. Зелено. А? Личане. Копър. Вите. Викаш нищо да не. И как виж колко е зелен града. Красота. Как са направили хората градинките. Сега си мрем, ще хапнем ли някъде, че сме главни. Гранд скока. А? Паметниците. И косата ми е леж, гледайте. Гледай. Шутно. Така. Не тук мога да снимам без да ме е срам, защото не ме знаят как да говоря. Виж. А кула ли? Кула? Как кула бе? Къде е той? Тук къде е отгоре? А? Те да знам, няма ли кулата отгоре? Какво?
Аз от толкова снимки не можах да видя. Има корабче. Гледай, ама корабчето аз не го видях. Сега ще го... нали сега за той на връща не го виждам. Гледай. Корабче. Тук сигурно е имало цветя, но вече няма. Вазичките. Защо няма цветя? Ти какво е? И ти сега на какво ти прилича? Пишете долу в коментарите. На какво ти прилича? Той на нищо не прилича сега. Това са цветенца, каче ли? А това? Който познава езика да пише как се пише. Нещо как се превижда. Виж каква хубава вазичка, гледай. Да спи се да си я вземем за вкъщи. Цял охлюв с орел ли? Това охлюв ли? Това е охлюв. И орел. И къде е орела? Коя глава? Покажи. Коя глава? На какво е? Орел ли? Отдолу кит ли? А, да. Те сега като се загледам на камерата, да, на живо не. А това е охлюва ли? Вижте колко интересно. Сега чуме да идем. Че имаме... Значи платили сме си, драгите зрители. Платили сме си... Колко евро беше? 8 евро за... Да се разменим с хората. 8 евро за... 8 евро за 3 часа и половина пак. Просто чудесно. Чакайте, че не изгадят вкусчеве. Значи на час колко пак? 2 евро. 2 евро на час. Как да чувстваш се, като ти ограбиха парите? Имаме още колко часа? 2 часа? Не знам, да, ще видим. Още 2 часа. 2 часа. Трябва да побързаме, бързо да ядем, че да не губят. Спазват се законите, да. И тук пътища са много хубави. Тротуарите, аз съм впечатлена от тротуарите. Тротуарите са много хубави. Значи, може да са стари такива, нали, но стария тип, обаче са се направили хората. А не да се спъваш, да падаш. Веднъж се спъна, не? Защото не гледам където ходя. Fast food speedy chaining. Аз поръчах чикен бургер, а той чизбургер, нали? Да видим. Какво ще е. Ще го покажа отвънка така. Не пикава. Чикена, а чизбургера. Чикен, айде пробай. Първо впечатление. Храна. Една дума храна. Прекрасно. Я да пробвам. Ти сигурно ягодов чизкейк. Доста ли е? Макарон. Не знам, някакъв розов с ягода, може би. Донат. Шоколадов и шоколадов чизкейк.
Наистина. Само ще кажа, розово. Не мога да повярвам. Има два вида парфюма на туалет на розово. Имат крем за ръце, има крем за носки, ако се забави. Вау! Аз нямам думи, не се опитам да снимам, защото това си е направо за снимане. Откъде сме виждали туалет в България такава? Защо в България няма такива туалетни? Трябва да отворя с малка сладканичка, да го мога да може да стане. Ето ги препръски. Такъв начин си ето го за паркото. Защо се знам как се казва това паркинто му? Да, пише. Улица 15, Мача 4. Май това е. И ставят е така на стъклото. Айде да се прибираме вече. А с ето такова си. Пропуск ли се води това? За паркинг? Платен Паркинг ти дават такова. Защо? Си може такива за платените паркинг. То какво са води? С номер е. Платен абонамент. Платен абонамент и за една седмица? Към квартирата не знам. Някъде май 100. 100 евро е цялата квартира. Ама колко е това? Към нея не знам.